Чакай. Седнаха. Юху, мъжаги. Та лампа не трябва да изключим или не? Трябва да свети. И здравейте, пичове! Ето аз съм Бат Яфо, най-накрая с машинката, която спечелихме от MSI, вече е тук, наживо, при мен. Зад камера е Bad We Face Your Fear. Опа, момци! Който снима, и това е само едно кратко тишче видео с малките така параметри, хардуера вътре, който е в машината. По-късно ще има детайлно видео и ревю, плюс, нали, бенчмаркове. За сега машината е с i7-7700K, с 1660 на MSI-ка. Видеокарта с захранване на Cooler Master V750, имаме водно охлаждане на Corsair и един 120 GB SSD. Така че кутията е доста приятна, но по-детайлно ще има по-натам, за сега толкова.